Здравейте на всички! Добре дошли в това видео, I guess. Какво имаме да си говорим днеска? Не съм качвал видеа от супер много време и това ме притеснява. Честно да ви кажа, нямах абсолютно никаква мотивация да правя каквото и да е било последната година, откакто няма видеа. Life happens and we must go on. Но, много искам това нещо да се промени. Това видео няма да има абсолютно никакъв едит, буквално ще си изкажа абсолютно това, което имам и което мисля на момента. Като цяло се завърнахме повече с стримове последните 2 месеца, тъй като бяхме започнали супер добре да правим стримчета, да се виждаме, да си говорим на живо, но трябваше да поработим малко, за да натрупаме малко някакъв стаж и прекъснахме, но сега отново сме единствено само на стримчета всяка вечер от 20 часа в t.tv/ZXB13. Ако имате желание да се видим, може да заповядате всяка вечер от 20 часа. Но да, като цяло не знам какво да ви кажа хора, Pokemon контента наистина в момента ми е изключително трудно да се накарам да го правя. Напоследък играем най-разнообразни игри, дори започнах да играя Лига, което се бях заклел това нещо да не го пипам през живота ми, но всъщност ми стана доста интересно и наистина, не знам, ако искате да виждате такъв тип контент в канала, Лига, бих се навил да изрязвам игрите, имаме някои много добри попълнения, въпреки че съм доста слаб на играта все още, но може би ще се учим заедно, знам ли, ще го измислим. Освен това правим някакви други поречки, имаме доста игри, които имаме да разцъкваме. Но да, като цяло много ми се прави контент, също така искам да правя такива видеа, в които си говоря с вас, да теми от живота и така нататък. Като цяло мисля да ребрандирам канала, надявам се който до момента е сабскрайбнал само единствено за Pokemon контент, да остане, да ми даде шанс, тъй като наистина съм разочаровал може би повечето от вас, които сте в този канал, което искрено се извинявам за този факт. Но да, не съм казал, че няма да има никакъв Pokemon контент, най-вероятно ще имаме някакъв Pokemon контент, най-вероятно ще имаме най-разнообразен контент. Искам като цяло да направим някакъв ребранд, за да можем да правим повече забавни неща заедно на стримчета, на видеа и да говорим за темите от живота, тъй като последната година и половина ми се случиха изключително сериозни неща. И да, живота просто удра. И според мен бързото ежедневие ни демотивира изключително много. Моят колега и приятел Николай пусна много наскоро едно видео, в което обяснява как да бъдем щастливи. Като цяло това е главната идея да направя това видео, той ме мотивира изключително много отново да се захванеме с YouTube, да го бутаме. И така. Според мен всеки преминава през някакви етапи от живота си. Моето мнение лично е, че преминах през доста особен етап от живота ми по това време, когато спряхме да качваме видеа. Но да, няма да изпадам в подробности, но да, разделих се с приятелката ми, имахме доста работа по университета, не че все още нямаме. Трябваше да започнем работа и понеже сега е такъв етап от живота ми, в който трябва да напускам това общежитие, глупости, тази квартира, аз съм на квартира, и трябва да си търся, да се сблъскам отново с реалността и с живота. Трябва да си търся квартира, трябва да започна отново работа, трябва да си поддържам контента, защото наистина имам изключително желание да правим контент, било то на стримчета, било то на клипчета. Имам изключително добри идеи, тетрадката е пълна. Надявам се да можем да реализираме повече и като кача това видео, това да не е следващото видео от следващата година. Но мисля да започнем главно с видеа, които са горе-долу веднъж на седмица, за да можем да влезем в някакво темпо, да качваме някакви видеа. Да, горе-долу това ще е плана. Също така трябва отново да си припомня програмите, така че това е главната причина и това видео в момента да няма абсолютно никакъв едит. Нищо няма да правя по него. Буквално си изливам душата в момента пред вас. И да, като цяло имаме много неща да правим, имаме много контент, мисля, че стримчета ни се получават много добре, събираме си хора, цъкаме си лиги, гледаме някакви реалити предаванията, забавляваме се, така че отново бих ви приканил, който не е дошъл в Twitch,
да заповяда. Пак ще оставя линк долу в описанието, twitch.tv/ZXBL13, всяка вечер 20, 20:30. И да, това е като цяло. Не знам какво друго мога да споделя с вас, освен че ми се прави контент, ентусиазиран съм, искам да бутаме заедно, искам да гледаме целият процес на израстване на този канал, както и на Twitch канала. Мисля даже да направим една поредица в това как да правим контент. Не че съм такъв голям експерт, но в тази поредица според мен ще бъде много готино да включваме някакви неща, които уча на момента, как се работи с програми, как се обработва, как се използва Photoshop, колко ни е гроута на канала и така нататък. Такива подобни неща имам страхотни идеи, надявам се да можем да реализираме повечето от тях. Няма да ви лъжа, втората причина, може би поради която не е имал видео цяла година, е факта, че с стримовете няма абсолютно никакъв проблем. Но, когато пусна камерата, се получава някаква сценична треска, която не мога да си обясня, тъй като съм всяка вечер на стрим и говориме с хора. Но не знам, това ми е също много, някакъв път ме мъчи тук и се усещам като притиснат, като задушен. Последния път, когато опитах да направя едно видео, буквално записа стои и е мега кринч и е мега зле. Но да, в момента съм се отпуснал, мисля, че съм готов да започнем да правим контент и да се забавляваме. Отделно ще изрязваме някакви неща, може да последите и TikTok-а ми, който ще остава долу в описанието, там ще качваме също някакви шортове. И така, надявам се това видео да ви е харесало, колкото и кратко да беше. Просто исках да споделя тези неща с вас и силно се надявам, ако имате възможност, време и желание да дойдете в Twitch, да се видим, да си кажем 5 приказки, да джойните Discord канала ми, защото в Discord може да ми пишете идеи за видеа. Много ще е от помощ това също, ще оставя линк долу в описанието. Но да, ако имате готини идеи за контент, готини идеи за видеоигри, за някакви маратони на видеоигри, за някакъв вид съдържание, като цяло, ако ме изкепи и вас ви изкепи, ще го реализираме като клипче. Затова може да влезете в Discord. И да, надявам се това видео ви е харесало, наистина мисля, че бях доста обобщителен, защо не е имал видео толкова много време. И да, ако ви е харесало видеото, ударете тази subscribe камбана, не се правете безплатно. И мога да го харесате, да знам. Това вече е най-добре. Но, за да преборите този алгоритъм и това видео да се хайпва и така нататък, че вече има супер много фичери, може и да го харесате и да оставите коментар. Айде, това е от мене. Ще се видим най-вероятно следващата седмица във видео. Обичам ви!